Здравейте хора, как сте днес? Надявам се всичко да е супер с вас. Днес е средата на август и искам да ви покажа моят шопинг хол за месец август или покупките, които съм правила до сега. На днешната дата моят приятел има рожден ден, 18 август е, и съм безкрайно радостна, че днес всъщност успях да почивам и да му купя един много хубав подарък, който няма да споделям с вас, защото съм сигурна, че в момента е на работа и в почивката си може да гледа това видео. Та, ще го пази в тайна днес, но съм напълно сигурна, че много ще го хареса, защото го гледа повече от половин година. Нещата, които си купих през месеца, не са кой знае колко, но пък всъщност са много много удобни, много приятни, много комфортни. Чуих се дали да започна видеото с да си поговорим малко за жълтия кантарион. Нали? Това е една много хубава така билка, която се намира все по-рядко в Балкана, защото ние, хората от градовете, освен ако нямаме някое село, както аз, например, нямам село, много рядко ходим в Балкан така да търсиме билки. Старите билкари го правят или хората, които живеят на село. Затова трябва да оценяваме какво идва от природата и това ми е наистина подаръка, е тази турбичка, наистина е жълт кантарион. Уникално мирише. Ще излезне супер много чай от това нещо. Просто той е за всякакви проблеми. Края на август месец вече наближава и мисля да започна да пия чайове от него с мляко сутрин. Затова, ако сте фен на пресните билки, наистина си заслужава да направите един такъв курс едномесечен с жълт кантарион, ако си намерите от някъде. Другото нещо, което пък получих като подарък, това е от моята приятелка. Майка ѝ е рускиня. Жената прави уникално сладко от шипки. И тъй като вече е сезона на шипките, женицата, просто ви казвам, направо жал ме фаща, като го прави това нещо и затова много го оценявам. Стели, благодаря ти. Това е едно много вкусно сладко и не всеки наистина е опитвал такова. Аз, примерно, вече съм на 30 и не бях опитвала сладко от шипки, чисто сладко от шипки до всъщност 29-та си годишнина. Та, покупките, които си правих през месеца, ще започна с нещо много интересно. Вървяхме се един ден с майката на Стан в Кърджали и вижте какво си намерих. Та-да! Помните ли ги от нея дъвки? Лавес! Вижте колко е уникално готина. Всъщност не съм сигурна виждали се, би трябвало да се вижда. Много са сладки, много ми харесват. Купих си за 5 лева тая блузка от Сесил магазина. Те всъщност правят доста износ за чужбина, предимно за Asus. Ако сте ги чували, River Island и Topshop. Просто имат уникални неща на супер ниски цени. С това, ако ходите в Кърджали, магазин Стил е мястото. Другото нещо, което си купих от там, това са на J. Crew и това са чинос. Обаче с моя късмет копчето им се скъса. Ето ги. Много приятен зелен цвят къси панталонки. Наистина са идеални за сезона. Ето го и етикетчето вътре. Намерих си ги в една втора употреба. Да, не ме е срам да го кажа, защото много от нас се пазаруват от втора употреба. Там се намират не само винтич неща, но това, например, си го купих за 4,50 с всякакви етикети. Съм супер радостна и доволна от него. Следващото нещо, което ще ви покажа, е моята любима марка H&M. И те все още имат намаления, не съм сигурна до кога са, но си купих, вероятно сте ме виждали с тази рокля в предното ми видео. Ама уникално е. Беше 45 лева, аз я купих за 15. Просто супер яка рокличка, много феерична, много лека, нежна и цветовете просто са супер хубави. Особено за лятото. Много често ми се случва да си взимам обувки постоянно. Може би през месец-два си взимам нови обувки, защото ги износвам много, а и работата ми го изисква. Този път си взех отново от H&M бели кецове. Няма да ви ги показвам от другата страна, защото вече съм ги носила 2 пъти.
Но това е най-удобният кец, който мога да ви гарантирам, че няма да се отлепи, да се развали или да стане нещо с него, дори като го перете в пералнята. Имам няколко такива, в различни цветове са, наистина си заслужават. Нещо друго, което купих от H&M за това момиче от Канада, тъй като ще правим нов екшенж. Тя много искаше такъв шал. Абе, не е моето нещо, но тя е фен на черно и златно. И както се вижда, нали, взех и го този шал вече, чакал го бая време. Но пък мисля, че доста ще я зарадвам. Ако имате някакви идеи какво друго да иззема, защото тя иска нещо типично българско, мислех си по-скоро за някаква хубава глинена стара чиния или някаква чаша, защото знам, че пие чай. Но ако имате някакви други предложения, идеи, коментирайте долу, с радост ще ги прочета. Наистина няма да си не представя от колко полза има всеки един ваш коментар за мене. Следващото нещо, което ще ви покажа, днеска бях на пазар за още един рожден ден. Тази ми е седмицата на рождените дни, казвам ви. На 3 рождени дена и после идва моя име ден и просто не знам, тотално разоряване. Та, вижте каква хубава кърпичка си купих. Уникално сладка е. Тази не е от English Home, обаче много ги наподобява. Магазинчето е турско. Ако сте от Пловдив и ви интересува къде е, само ми пишете. Имат промоция 3 хавлияни кърпички за 5 лева. А тази самата е само 2 лева и наистина за 2 лева уникална. Това е истински памук. От тях си пазарувам от няколко години и съм адски доволна. Днес пък, докато си вървяхме, тъй като си търсих чанта, от така рождения ден бях останали едни парички, с които трябваше да си купя чанта. Днес си я намерих! И тада! Ето ми чантичката. Наистина много ми харесва. Харесва ми факта, че отгоре с този тип закопчаване. Сега. Так, вижте. Опа! Оу! Падна другата дръжка, но това нещо е уникално. Като някакво малко куфърче с джобчета, наистина се заслужава и е само 25 лева. В Тракия са пуснали някаква нова марка. Бе, не знам какви са, може би са някакъв вид реплики, но за 25 лева си заслужава. Отдолу, вижте, има и такива едни кръченца, за да може, ако я слагате на някакво място, да не ви се цапа дъното. И плюс това идва и с дълга дръжка, която падна преди малко от чантата, ама мисля, че вие вече видяхте нея. Следващото нещо, което си купих, аз често говоря за Bath & Body Works и за Victoria's Secret. Те в Лили в момента са на по 17 лева пуснали ето тези body wash, това не е body wash в случая, това е fragrance mist или нещо като парфюмче. Значи ето как изглежда. Казвам ви, уникално нещо е това. Просто толкова е хубаво, много леко и нежно ухае на Apple Blossom и Ylang Ylang. Значи цветчета от ябълка и Ylang Ylang. И просто, както казват доста колеги от Америка, shimmy through it. Shimmy означава да минем през него, нали? След като се напръскаме. Това мисля, че обяснява само по себе си самото действие. Ходихме скоро и до Джамбо, от което пък си купих тази готина кухненска закачалка. Чакам стан да ми я закачи, за да мога да си сложа престилката на нея. Просто отнема доста време. Не знам какво има на мъжете, когато трябва да правят нещо, се го отлагат бе. Не, че в един момент няма да го направи, но си има супер много работа момчето и оценям факта, че поне пък сме ходили до там скоро. Друго нещо, което така искам да споделя. Ходихме в Бургас. Скоро беше, миналата седмица. И от Бургас, тъй като си бях забрала очилата, и минах през нашия H&M и си взех тези очилца само за 5 лева. Затова, ако се чудите, не се чудете вече, намалени са, имат някаква UV защита, защото наистина, когато гледам през тях, имат един защитен слой. Не са кой знае какво, нали, но пък си заслужават 4 лева, 5-те. Така, следващото нещо, което си взех днес и още не съм отворила, знаете, че съм голям фен на Гуд Фууд.
Този брой е перфектен пикник. Палачинки с канела и кисело мляко. Много интересно. Барселонска багета и агнешко. Не знам защо във всяка една рецепта включват агнешкото месо. Не знам защо толкова много се лансира, наистина, при условие, че повечето ми приятели не ядат агнешко месо, по-скоро ядат риба, плодове и пилешко месо чат-пат. Но пък, разглеждайки го вътре, има доста такава средиземноморска кухня отново. В самия брой доста интересни салатки има вече. Харесва ми рубриката, в която самото списание споделя какви ще са всъщност плодовете, които е хубаво да се ядат този месец или пък за следващия. Всеки един брой има едни такива плодове, които и зеленчуци, както и меса, които включва и от които всъщност така човек може да си придобие идея и представа кога излизат, кога е хубаво да се ядат прясни, пресни и прочие. Следващото нещо неустоимо, което забравих да покажа в любимите си продукти за месеца, е това. Та-да! Швепс. Окей. Аз не пия газирано и съм го казвала сигурно много пъти. Единственото газирано, което много ми хареса, беше онази Hello Kitty напитка от юли месец, която ви показвах. Или беше юни. По-скоро беше юни. Но този швепс, това е швепс грейпфрут. Искам да ви кажа, че е уникален и тотално ви го препоръчвам. В момента в T-Market го продават на 1,60 и се заслужава от всякъде. Да, просто луди сме по него. Освен това няма аспартам. Продуктите на Пепси, всъщност, и тези на Швепс нямат аспартам. Като изключим тези, които са с 0 калории, 0 захари и прочее. Докато тези на други марки имат аспартам, но няма да ги споменавам кои са, защото все пак това е едно любителско клипче. Искам да завърша с един така много хубав ароматизатор, който купих. И това е на Елвин. Ей така изглежда. Той е с мирис на череши и просто е уникален. Много е хубав. За стая е 2 лева струва, намира се лесно навсякъде. С това не се чудете, ами направо си гръбнете. Добре, както казват, достатъчно с рекламния блок. Трябва да ходя да се подготвям за парчето до вечера. Тъй като не съм купила торта, му купих един еклер и мисля да го изненадам с това. Не, че няма да има торта, но просто мисля малко да се пуша главам с него днес. Ами това е. Надявам се, че клипчето ми ви хареса. Скоро очаквайте доста нови идеи за отново на училище и ако искате да видите нещо в някое клипче, само ми пишете. Желая ви усмихнат ден и не забравяйте, бъдете себе си, защото вие сте страхотни. Чао и до скоро! Муа!